Добро утро! За добро начало на деня! Без никаква връзка, сега ще ви прочетем няколко гениални цитата на ученици от контролни по история. Събирал ги е в продължение на много години писателят Асен Димитров Феликс, който работи и като учител в град Пловдив. Слушайте сега. Цитатите са автентични и са стотици, но ние сме подбрали само някои от тях. Повтаряме, цитати от контролни по история ли беше, колега? Да. Гледайте сега. По-скоро слушайте. Със задните си части Хан Крум запушил върбишкия проход, а с предните си изненадал император Никифор отзад. Само си го представете. Хубаво е това. Един ученик от Пловдив е написал следното. Анус. Бог на всяко начало. Той е Янус по принцип, но не се. Няма как да смяташ, че Анус стои за всяко начало и да не си гей. Иначе... Анус. Великият... О, сте богащи! Анус. Иначе за тази сентенция в Турция ще ти пише частица 100%. Сега ще ви повторя дословно следващия цитат, който е от друг пловдивски ученик. Късметът изневерил на Бонапарк в хотел Лайпциг. Знам го в Пловдив. Първо ще уточня, да, че под името Бонапарк най-вероятно си има предвид Наполеон Бонапарт. Така. А според мен да ти изневери късметът в хотел Лайпциг най-вероятно означава, че проститутката се казва Сотир. Следващия цитат гласи следното. Ганди бил привърженик на нудизма и проповядвал освобождаване без насилие. Аз благодаря на съдбата, че не съм виждал Ганди само по чучур. Ако има освобождаване с насилване вече, това значи игумене на Троянския манастир, оня, за който ти едни много се говори по телевизията, означава, че той ти диша във врата. Следващият ученик пише следното. Още първобитните хора са открили разликите между жената и мъжа. Сигурно са открили тия съвсем незабележими разлики, след като са се опитали да издоят мъжа. Не се е получило. Има и още много гениални цитати. Те са от сорта на всеки, който иска да живее смислено, трябва да направи поне една мивка. Или Сталин си измислил прякор, защото името Чукашвили не е особено хубаво. Не, че то не е такова, но няма значение. Няма значение. Както и индианците били натикани в презервати. Но тия цитати, уважаеми зрители, тия цитати са прекалено хубави изобщо да ги коментираме ние. Като цяло, учениците за пореден път ни доказват, че за тъпотията няма невъзможни неща. Нека отличното и шоу да започне! Аз се обръщам внимание, защото гледам как си се барнал. Нали? Червено коланче. Да. Червен часовник. И червени очила. И тук не знаеш, но и това много ти отива. Нали? И просто си от религията. И ще хода в Троянския манастир. Да, при Бог. Да се молиш на Бог Анус. Така. Още веднъж добро утро. Добро утро, колега. На мен лично любимият ми цитат, при който няма как да получиш двойка, е следния. Прусия е Русия с пъл отпред. Жестоко. А на мен любимият ми цитат е, че Ататюрк е въвел в Турция лютеницата. За този, който го е написал. Лютеницата е в основата на по-доброто бъдеще. Спастета става малко по-бавно. Сега, ние сме последните хора по принцип, които ще съдят учениците какво да пише. Защото аз в училище лично, аз, се научих само как да цомбя. И сложи очила от това цомбер. Ей! Но! Да приключим темата и да кажем на хората какво ги очаква днес. Социалният ни спор днес е на тема трябва ли семействата да остават заедно в името на децата? Повод да си зададем този въпрос ни даде Жени Калканджиева, която миналата седмица се върна при Тачо. Хитачо. Да. Тя каза, че се връща при него най-вече заради детето. Естествено, ние няма да задълбаваме в техния конкретен случай, а ще обсъждаме кое е по-правилно. Двама души да стискат зъби заради децата или напротив. По-добре е да се разделят, защото нещата помежду им така иначе не вървят и нервират детето. Скоро започваме с интервюто, което сега ще обявя какво е, ма дай да покажем танчето, за да й помахаме. Ето. Оп, ето е. Здрасти. Хайде, помахай. Готова ли си за едно хубаво предаване? Да, не, със сигурност. Понеже, уважаеми зрители, това ти е интересна тази комуникация. Много ми хареса. Тя е в квадрат, че ние сме отгоре и махаме.
Ти си все пак завършил куклен актьорство в надпис. Дай нататък да продължим. Понеже, уважаеми зрители, стартираме втори сезон на Картицата, ще започнем с едно леко интервю с победителя от първия сезон, както и с самата Картица от първия сезон. Аплодисменти за Любомир Жечев и Кирил Ефремов! Защото вече е студено. Кое е 106? Кирчо, мама, приличаш по-скоро на презерватив, отколкото на Картица, така. А, сега си супер добре. Така вече не мога фанеш нищо. Как сте, момчета? Пушка. Гледахте ли промото, уважаеми зрители, извинявам се за телевизионни израз, материалчето, което сме подготвили, с което да накараме хората да кандидатстват за втори сезон на Картицата? Между другото, само някои дни кандидатстват и е страхотен наплив, даже в началото блокира сайта. Аз гледах само обявяването, че ще има втори сезон. Промото... Пуснали сме едно промо Картицата. Дай да го пуснем, за да отпочнем разговора и така да се ориентираме. Добре, братко. Моля, пуснете го. Те мислеха, че това е само игра, но се сблъскаха с най-тежките си страхове, съмнения и слабости. Те се превърнаха в герои, но до последно не разкриха кой е Картицата. Стани част от втория сезон на най-успешното реалити в България за 2013. Влез на Картицата 2 TV7BG и се регистрирай до 3 януари. 250 000 лева и най-разтърсващото преживяване в живота ти са само на крачка от теб. Запиши се за участие сега в Картицата 2. Разтърсване. Едно шоу за супергерой. Ето това е. Супер. Аз не знам кога свърши предишната, кога идва следващата Картица. Струваш, че много бързо мина времето. Сега ние ще се опитаме да направим един още по-приключенски, още по-напрегнат, още по-детективски сезон. Малко по-хард, може би. Но това не е достатъчно, за да кажем на зрителите какво трябва да се очаква от тях. Вие сте били вътре, прекарали сте 3 месеца. Какво трябва да притежават хората, които искат да се запишат? Защото много хора се записват непрекъснато. Ами... Любите ли ще започнеш? Да, айде, като победител аз да започна. Първо, може би трябва да си вярват и да ако решат да участват, просто да го направят, тъй като аз като реших да се явя на кастинг, се обадих на моите родители и казах, майко, тук ще участвам в едно телевизионно предаване. Те, по предаване, стига се занимава с глупости, няма да спечелиш, няма никакъв смисъл това. А те българско позитивно мисля. Да, тези все подкрепиш. Аз цял живот, разбира се, да, се срещам с това нещо. И така ми беше така след първото. Ти само с глупостта се занимаваш, няма никаква полза от тебе, айде по-сериозно, работа се търси и така нататък. А сам по 130 бона, добре. Сега ти стракаме с пръсти вече няколко месеца. И горда с сигурност. Да, със сигурност. Всеки един, който реши да участва, като стане сам със себе си и каже, че аз мога да се справя с това, да го направи, защото наистина има смисъл. Само, че когато ти кандидатстваше... Беше по-различно. Беше по-различно, защото не беше марка Картицата. Смисъл, никой не знаеше какво е. Да, и сайта работеше, като влезеш в него. Ами просто тогава нямаше толкова кандидати, не това. Аз първият път, като го пуснахте това промо, наистина отворих сайта, нищо не излезе. Викам, тия пак лъжат нещо. Виса, ние смятахме да говорим неща от сорта на това, че Картицата е почвала да ни саботира. Нали знаеш човек как се мъчи да се измъкне в такива случаи. Истината е, че беше толкова огромен и неочаквано огромен наплив, че той просто заби. Както на времето, като отвориха електронния сайт, който децата да се записват в детските градини. Първата една седмица нищо не стана, защото просто сайта заби. Този сайт, да, аз редовно влизах в него, точно като го пуснах. Искаш ли да запишеш детските градини? Не, просто явно само хора с деца, нали са го отваряли този сайт. Киро може ли той, който ще има? Киро? Може, както аз добре знам. Какво можеш да кажеш ти на хората? Какво ти качества трябва да притежава един човек, за да се пробва в Картицата? И после кажеш и какви качества трябва да притежава една Картица. Ами не, според мен трябва да притежава качества, т.е. трябва да го желае това нещо, да разбере за какво става въпрос вътре в самия формат, че този формат ще го подложи на така физически и психически изпитания, с общуване с различни хора и ако това нещо той мисли, че може да се справи, тогава да кандидатства. Иначе аз специално влезнах в Картицата, вие много добре знаете как. Да. Беше ми предложено, в последния момент разбрах, че ще бъде Картица, така че... И това доста е стресирано, в крайна сметка искам да кажа на зрителите, че истината е, защото все пак са минали няколко месеца,
тези 250 хиляди лева, каквато отново е наградата. Една част бяха останаха за победителя между 130 и 140 хиляди лева. 137. Точно така. А тези останалата разликата около 112 хиляди или 113 хиляди лева, Киро беше на около 20 минути. 20 минути преди края на гласуването, под 50% от зрителите бяха познали, че той е картинът. И ти се справи много добре, въпреки че е факт, че те изненадахме и ти разбрах последен ден преди старта всъщност, че ще беше картинца. Да, точно ден преди старта. Кое беше най-важното за теб в тия 3 месеца, да не те усетят хората вътре и особено точно с който беше като близнак вътре? Ами виж, аз си, така си построих стратегията. Най-важното за мен беше просто да, колкото се мога, да бъда с хората постоянно. Тошко в началото, ако трябва да бъда честен, не ми беше дори много симпатичен в първите 2-3 дни, нали, защото още се опознавахме, след което видях, че е точно момче и той и аз самия си поискахме да бъдем не по-близки, ами така да си общуваме. Абе, мажете си смисъл, след това всичко, като живееш с едни хора на едно място и се получават нещата. Тия дни си ми... Да, кажи. Общо взето, моята стратегия беше следната, аз съм го казал и преди. Не исках с никой да влизам в конфронтация, точно поради тази причина. За да няма... Тоест да не си мислят хората. Не е лошо да има и някой друг скандалче. Те ни се получиха, да. От вас дойдоха тия скандали, да. Които ние така... Защото, т.е. моята стратегия беше да дам шанс на абсолютно всички хора вътре да спечелят. Аз си мисля, и, че... И естествено да запазя колкото е възможно, нали, да отида до финала. В смисъл да бъда до финала. Освен с много качества, Любо спечели това предаване и малко с късмет. Един, който можеше да му бъде сериозен противник, беше Мишо, който изгоря още първата седмица. Той беше здраво и физически и умно момче и според мен можеше да се справи. Втория, който можеше да му окаже съпротива, беше Тошо, който служебно отпадна, защото ти му стана най-близкият човек и Тошо всичко би, всеки друг би предположил, че е картицата, но не е най-близкият му човек вкъщи. Не би казал, че отпадна служебно, просто самия формат на предаването е такъв, че не е достатъчно да се справиш добре само в битките. Трябва си наблюдателен. Искам да кажа, че те бяха толкова близки, че никога не би предположил, че най-добрият ти приятел на предаването. Накрая вече го разбрах. Искаш ли ти кажа нещо, което никъде не съм го казал? Да. 3 дни преди финала аз не съм спал и съм си мислил да му кажа ли на Тодор, че аз съм картицата или да не му кажа. Не съм му казал, защото викам някакво... Това е играта, разбира се. Нито ще ти се сърди, нито нищо. Но има... Ето, това е силния момент. Защото ти ставаш по някакъв начин близък. Следващия момент. Любо използва абсолютно всичките неща, които и аз му предоставях и всички. Аз ги предоставях на всички. Аз не съм крил нито едни, никакви данни за мен. Другите само, че не се възползваха. Аз не съм виновен. Не, разбира се, че не си. Искам да кажа, че Любо беше това... единствения, който играеше. Любо играеше твърдо, обаче той беше супер концентриран, той влияше и в конфликт, когато се налага, защото ти преследваше това да победи, което идеята на участва в един. Другото, което е само Любо последно. Да. Не последно, предпоследно. Разбира се. Че аз, примерно, никога не съм искал да излезна. Т.е. не съм казал, сега то ме дразни, отивам на тест и го отстранявам. Нямаше такова нещо. Точно за това Любо се възползва от тези неща и други се възползваха, но просто нямаха късмет. Искаш ли нещо да кажеш? Важно е според мен да се отбележи, че отборната игра в това предаване е малко надценявана. Не трябва толкова да се обръща внимание на колектива, тъй като в крайна сметка хората се изправят един срещу друг на теста. На тестовете, и, в игрите трябва да сте заедно, защото трябва да спечелите по някакви начини пари. Но пък трябва всеки да си даде сметка, че играе за себе си и победителят е само един. Физически или психически по-здрав трябва да е участника и след това ще направим пауза? Според мен психически, поне в нашия първи сезон, тъй като нямаше чак толкова тежки такива препятствия в игрите, които да изискват много физическа сила. Да, имаше. Някой път имаше такива препятствия. Но вие сега се заканихте, че ще бъде още по-трудно. Ние другото, което беше добре за нас, че не бяхме лишавани от храна. Предполагам, че сега хората, които трябва да бъдат готови за това. Помислете си дали нещо се промени така коренно във вашия живот след участието в Кратицата. А сега ще направим една пауза. Замислям се добре, че Рутия гадже. Защото ако беше някоя фолк певица, с тия 137 000 лева, 2-3 клипа и кой откъде е. Рекламите след което продължаваме.